Кардиньо. Около 0 градуса тук в квартал Надежда за началото на днешната среща. А разбира се, тук е момента да си пожелаем, освен едно интересно съперничество, един резултатен и открит двубой, също така и по възможност играчите да се отърват от контузии и тежки моменти в хода на срещата. Аз съм Георги Николов и ви желая приятни минути с дербито на 18-я кръг между Локомотив София и Левски. Още в началните секунди на двубоя ще трябва да внесем една корекция, що касае състава на гостите от Левски, тъй като Марин Петков започва двубоя в ролята на ляв краен бранител, а пък Патрик Габриел Галчев ще действа като дясно крило. Поне очакванията бяха по-различни. Николай Костов пробва до някъде да изненада Данило Дончич и футболистите в червено и черно. Марин Петков като ляв защитник не е като да не сме го виждали на тази позиция. Доста време обаче, поне в клубния му отбор, не е трябвало да се изявява там Марин Петков. Патрик Габриел Галчев пък последният двубой игра като десен защитник. Не са един и двама, особено феновете на Левски, които продължават да твърдят, че Патрик Габриел Галчев се справя много по-добре тогава, когато е изнесен по-напред по терена, така че отличен шанс при всичките проблеми в състава на Николай Костов за младия Патрик Габриел Галчев да ни демонстрира какво може доста по-напред по терена. Сега Фадигани демонстрира добър поглед и извежда Рикардиньо, който е в наказателното поле. Пас на Рикардиньо. Асен Чандъров бе изпреварен, преди това е маркирана и засада, но първи интересен момент, в който футболист на Левски се озова зад гърба на тройката централни бранители за Локомотив София. Рикардиньо вкара 2 гола в двубоя за купата срещу Дунав Русе и със сигурност с повишено самочувствие, възвърнато такова след повече от 2 месеца, в които централният нападател на Левски така не намираше път към гола. Днес изглежда пределно концентриран и мобилизиран в началото на двубоя да затвърди доброто впечатление, оставено преди по-малко от седмица в Русе. Няколко думи относно промените в двата състава за отправна точка ще вземем последните официални двубои на Локомотив София и на Левски. Те бяха в турнира за Купата на България. Локомотив София отпадна след изпълнение на Дуспи тук на този стадион от втородивизионния Спартак Варна. Да, спрямо онзи двубой Симеон Мечев остава извън състава, тъй като е контузена. Диого Тейшейра пък започва на резервната скамейка. Капитана Красимир Милошев и Валентин Николов стартират от първата минута в днешното дерби. Сега Димитър Митков надбяга Кордоба и влиза в наказателното поле. Пас към Николов. Блокиране удара на Валентин Николов. Първа интересна ситуация и пред вратата на Левски. Много подобно бе изградена атаката спрямо тази от преди минута, при която Фадига комбинира с Рикардиньо. Тук обаче нямаше засада. Хосе Кордоба показа доста по-ниска скорост спрямо Димитър Митков. Все пак се размина нещо по-сериозно пред вратата на Пламен Андреев. Това ни дава шанс да погледнем и спрямо проблемите в тима на Николай Костов. Те са 4 на брой от двубоя, който бе спечелен в Русе само преди няколко дни. Жереми Петри се завръща след наказание. Асен Митков и Асен Чандъров започват в средата на терена. А Хосе Кордоба, след като бе ангажиран с националния тим на Панама, също се завръща в сърцето на синята отбрана. Виктор Любенов и Андриан Краев остават на резервната скамейка спрямо двубоя в Русе, докато Роналдо е поредния важен футболист в синьо, който страда от контузия и няма как да
играе в днешната среща. Още един сериозен удар за Николай Костов. Роналдо е аут от днешния двубой. Илян Стефанов пък е наказан, след като си изкара много глупав червен картон в Русе. И също няма как да бъде на разположение на Николай Костов в днешния двубой. Така че в поредна среща сините ще трябва да действат в прекроен състав, в състав, който струва ми се в нито един момент от сезона до тук не е играл заедно на терена. Нещо, което обаче в последно време стана традиция и Николай Костов се опитва по най-безболезнения начин да премине през този тежък период. Къде се намират двата отбора в временното класиране? Домакините от Локомотив София, след като само преди минути Славия спечели доста изненадващо в Разград срещу Лудогорец, заемат 13-то място във временното класиране с събрани 17 точки в 17 кръга. Голова разлика 13 на 31 и на 31 и доста проблеми и доста колебания в играта на Локомотив София в последно време, въпреки че Данило Дончич със сигурност стабилизира резултатите и играта на столичните железничари. То, вглеждайки се в последните 6 двубоя, ще видим 2 победи, 2 равенства и 2 загуби. Още едно безспорно доказателство, че сякаш все още Локомотив София не може да намери оптималния ритъм, при който тима да запише няколко поредни добри резултата, за да може и класирането на отбора да бъде чувствително подобрено. Последния кръг в шампионата Локомотив София отстъпи на съимениците си от Пловдив с 2-1, след като изигра доста добро първо по време, малко по-колебливо второ такова. И с автогол на Бруно Франко Локомотив София си тръгна с празни ръце от Лаута. Левски към момента се намира на 6-та позиция с 28 точки. Фадига към Галчев. Нека проследим тази синя атака. Галчев с удар, който е блокиран от Бруно Франко. Първи ъглов удар в двубоя. Минутата е 7. Патрик Габриел Галчев се бе включил в тази атака и опита нещо средно между удар и центриране. Спечели ъглов удар и именно той ще се нагърби с изпълнението на тази стандартна ситуация. Разбира се, след нейния развой ще продължа своята мисъл за представянето на Левски. В последно време центрирането изглежда добро, то е изчистено. Даруан с удар, който е много неточен. Много високо излетя топката след изпълнението на бразилеца. Изглеждаше като доста удобна ситуация тази за удар, именно с по-удобния ляв крак на Даруан. Трябва да признаем обаче, че въпреки всички усилия, които домакините са положили, за да може целият сняг върху стадион Локомотив да бъде почистен, то терена няма как да изглежда в оптимално състояние. И подобни епизоди от срещата, в които топката ще отскача доста нехарактерно от тревното покритие, със сигурност няма да бъдат 1 и 2. Споменахме, че Левски на 6-то място с 28 точки. Неприятна серия в първенството. 4 поредни двубоя без успех за сините. 2 равенства и 2 загуби в този период. И като цяло последните около 2 месеца не са никак ползотворни, плодородни за всички, които обичат Левски, тъй като тима на Николай Костов има една единствена победа в първенството в последните 7 шампионатни двубоя. По традиция в последните няколко сезона Левски влиза в такава негативна серия някъде около месеците октомври и ноември и посреща паузата в първенството
с илюзорни шансове за топ 3 и с доста по-минорно настроение. В оставащите няколко двубоя до края на футболната есен Левски със сигурност има нужда от добри резултати, което да държи сините много близо до лидерите, тъй като ЦСКА и Черно море, двата отбора, които към момента вземат първите места, много рядко грешат. И след загубата на Лудогорец изглежда така, сякаш ще бъдат основни претенденти за първото място, поне преди паузата, която по традиция ще бъде доста дълга в българския футбол. Шанс за Локомотив София, центриране от дясно, което е посрещнато от Кордоба. След това Ясеми Фадига действа добре, Асен Чандъров се откъсва с добри предпоставки пред себе си. Лош контрол от Асен Чандъров, след това е маркирано и нарушение от Радослав Гидженов. Ние гледаме повторението. Първоначално изглеждаше така, сякаш Диме Димов действа чисто. Повторението обаче ни показва нещо коренно различно. Много болезнен момент. Първи от началото на среща за футболист на един от двата отбора. Асен Чандъров пострада, но бързо се изправи. Със сигурност при подобни условия не е най-приятното нещо да лежиш на замръзналия терен. Все Кордоба ще поднови играта. Сектора за гости е почти изцяло изпълнен от фенове на Левски. По традиция и агитката на Локомотив София е заела своите места, така че от към атмосфера със сигурност двубоя има какво да ни предложи. Тук насетне от 22-мата на терена зависи в каква степен феновете и на Левски, и на Локомотив София ще си тръгнат удовлетворени от онова, което са видели в днешната вечер. Марин Петков достига първи до топката. Комбинира с Кордоба. Пресата на Локомотив София достатъчно агресивна, за да направи така, че домакините много бързо да си върнат притежанието на топката. Патрик Габриел Галчев се намесва с глава. Валентин Николов обаче отново връща притежанието за Локомотив София. Много интересен е начина, по който Левски се защитава в големи периоди от срещата, тъй като Асен Чандъров заема позиция много близо до централните бранители, много близо и до Марин Петков. За това след малко шанс за Валентин Николов, който стреля много неточно. Споменахме, че Левски стартира с 4 в отбрана. Жереми Петрис отдясно и Марин Петков отляво. Много често обаче, поне в първите 10 минути, Марин Петков застава близо до Кордоба и Вандеркапа. Асен Чандъров се връща, за да покрие включилия се много високо по атаката на Локомотив София Ивайло Найденов. В момента, в който Левски владее топката и атакува, Асен Чандъров пък взема позиция в средата на терена. Ще бъде любопитно да проследим и този ход, тази идея на Николай Костов и дали става въпрос само за момент от двубоя или по-скоро ще наблюдаваме доста често именно подобна подредба. Петрис сега пробва самостоятелен пробив и е фаулиран от Красимир Милошев. Доста дълго задържа топката десния бранител на Левски. Съзря пространство между халфовете на Локомотив София и го превзе. Марин Петков отляво. Лошо подаване на Марин Петков. Красимир Милошев успява да отнеме. Продължението е много важно за състава на домакините. Милошев
комбинира с Красимир Станоев, той пък в ляво към Бруно Франко. Красимир Станоев, пореден двубой, в който полузащитникът е използван в центъра на отбраната от Данило Дончич. Трябва да кажем, че е доста солидно представянето на Красимир Станоев в тези срещи до тук. Придава много сериозна доза сигурност на своя тим в комбинация с Гонсало Кардосо и Диме Димов. Защитата пред Александър Любенов много по-сигурна и стабилна спрямо редица двубой през тази футболна есен. Асен Митков за Левски. Много лошо подаване на един футболист в синьо към друг. Кардосо. Сега пък Асен Чандъров в ролята на най-предно изнесения футболист в състава на Левски. Вандер Кап е фаулиран от Димитър Митков. Тежък въздушен дуел между двамата футболисти. Нещо, което със сигурност ще виждаме доста често в днешната среща. Нарушението, струва ми се, очевидно от Димитър Митков. Именно момент, в който и Радослав Гидженов обяснява на централния нападател на домакините кое точно е направил по неправомерен начин. Келиан Вандер Кап се изправи бързо и сега играе с топката. Келиан Вандер Кап с капитанската лента на Левски. Доста играчи на сините се изредиха с тази изключително голяма отговорност, а и чест бихме могли да кажем. Валентин Николов действа добре и комбинира с своя капитан Красимир Милошев. Станоев. Антони Иванов има шанс да шутира. Опита двойно подаване с Валентин Николов. Не се получи. Патрик Габриел Галчев изчиства силно напред и можеше да се получи отлично подаване към Рикардиньо. Гонсало Кардосо безгрешен в тази ситуация. Активно начало за Локомотив София. Нова атака за домакините. Ивайло Найденов към Красимир Милошев. Антони Иванов. Право на главата на Патрик Габриел Галчев. Активната игра на домакините принуждава огромна част от футболистите в синьо да се прибират много близо до своето наказателно поле. Още едно нарушение в полза на Локомотив София. Може би първи момент от началото на срещата, в който и домакините ще имат възможност от статична ситуация да центрират топката около наказателното поле на Левски. Красимир Милошев ще бъде изпълнител на прекия свободен удар. Интересен начин, по който Левски решава да се защитава, същевременно и Локомотив да атакува. Удар на Кардосо. Топката преминава доста в страни от вратата на Пламен Андреев. Постепенно нападение за Левски. Митков към Марин Петков. Отново Асен Митков. Той пропусна двубоя в Русе, тъй като игра в двубойте на младежкия национален отбор. Днес обаче напълно готов, за да се включи и да помогне на Левски. Асен Чандъров пък получава за първи път от началото на сезона титулярна позиция в Левски. Доста често използвана резерва в по-голяма част от срещите на Левски. Асен Чандъров днес стартира от първата минута.
Втория глав удар за Левски, отново Патрик Габриел Галчев за топката и отново центриране от дясно, което отново не попада в играча в синьо. Претенции за Дуспа, след това шанс и за Асен Чандъров. Още един ъглов удар ще последва. Преди това обаче със сигурност проверка от ВАР съдиите, дали при тази ситуация не, ами при тази и удара на Асен Митков топката се е спряла в лявата ръка на Димитър Митков. Продължава проверката, поне такива са жестовете на Радослав Гидженов. Лично аз не успях да се убедя от повторението дали става въпрос за игра с ръка. Претенциите от Асен Митков и от Асен Чандъров бяха доста настоятелни. По традиция бихме могли да кажем, колкото повече се забавя едно решение, толкова по-спорно ето и толкова повече време ще отнеме на съдийската бригада да вземе крайното решение. Продължава проверката. В този момент тя приключва. Патрик Габриел Галчев ще има възможност да достави поредно центриране. Ето го и подаването на Галчев. Бруно Франко се справи много по-добре в тази ситуация спрямо подобна такава от преди 2 седмици, когато в Пловдив бразилския ляв халфбек си вкара автогол. Валентин Николов, един от най-активните за Локомотив София, преодолява около 60 метра с топка в крака и в най-важния момент младия полузащитник с номер 10 на гърба си взе, струва ми се, грешно решение, опита тънко подаване в коридор за Карлос Франса, само че нямаше достатъчно терен за бързия Карлос Франса, който да достигне от топката. Още веднъж повторение на ситуацията. Това са основните компонента в нея. Прекалено близкото разстояние, от което Митков изстреля топката. И можем да кажем напълно естественото положение на ръката на Димитър Митков, така че без повече да акцентираме върху тази ситуация, продължаваме да наблюдаваме това, което се случва на терена. Много активен сблъсък, сериозна битка между двата отбора в първите 22-3 минути на срещата. Локомотив София доста агресивен, високо изнесен по терена, затрудняващ своите гости със сигурност в голяма степен. Притежанието е в полза на домакините, 60-40. Още едно доказателство за смелия подход на Локомотив София до тук в срещата. Що касае проблемите пред двамата треньори, те са доста по-малко в лагера на домакините. Симеон Мечев и Стефан Ламбес с травми, които не позволяват на двамата играчи да бъдат използвани от Данило Дончич. Всички останали футболисти на Локомотив София налични за днешната среща. Много сериозни са проблемите пред Николай Костов, тъй като освен Роналдо, който споменахме вече, че получи травма и няма да играе в днешната среща, Джават Ел Джемили също не е възстановен. Кристиян Димитров също страда от травма и не попада в групата в днешната среща. В групата се завръща може би най-голямата звезда на Левски, Уелтън, който в последния повече от месец лекува много неприятна травма в глезена. В последните дни обаче той вече тренира с своите съотборници. Днес попада в групата. Там е и Цунами, който също страдаше от травма и пропусна двубоя в Русе. Андриан Краев също започва на резервната скамейка, така че отново ще споменем редица казуси, с които Николай Костов трябва да се справя
в последно време. Всичко това след като Левски преди около месец и половина реши своите проблеми с квотата от чужденци и се очакваше именно това да реши голяма част от проблемите пред Николай Костов. Нищо подобно. Серията от контузии направиха така, че специалиста начело на сините така и да не може да използва оптимално желания от себе си състав в нито един момент. Петрис отясно за Левски. Фадига. Задържа топката Асими Фадига. Добре намира Жереми Петрис, който реши да комбинира с едно докосване с Рикардиньо. Не това очакваше централния нападател на Левски. И добрите предпоставки за опасна атака в синьо приключиха много бързо. Отново Петрис с шанс да стреля. Удар. Топката среща гредата. Рикардиньо бе много близо до това отново да види своето име изписано при голмайсторите. Късмета обаче спря бразилският централен нападател в тази ситуация. Струва ми се, че Жереми Петрис пробва по-скоро шут, който се превърна в отлично подаване за Рикардиньо. Забравен някъде около границата на вратарското наказателно поле от всички централни бранители на Локомотив София. Е само и единствено напречната греда попречи на Левски да има аванс в 26-та минута на днешния двубой. Жереми Петрис с страничното хвърляне. За Левски. Паса е към Галчев. Той добре отклонява към Рикардиньо. Асен Митков. Пас вляво към Марин Петков. Марин Петков влиза навътре към наказателното поле. Добър пробив на Марин Петков и удар. Топката е във вратата. 1-0 за Левски. Марин Петков с десния крак не остави никакви шансове за Александър Любанов. Ако преди малко късмета не бе на страната на сините в 28-та минута, нямаше какво да спаси Локомотив София. Левски изчака, издебна своя шанс. Марин Петков с великолепен пробив. Ето отново и на повторението как бе много леко оставен от няколко бранители в червено-черно, буквално да се разходи между тях и тогава, когато може би голяма част от защитниците на Локомотив София очакваха Марин Петков да направи финт, с който да побутне топката в ляво, за да я направи по-удобна за себе си, без да се колебае младежкия национал на България. Продължава отличното си представяне от мачовете с националната фланелка и с клубния тим. Имаше гол и имаше нужда Марин Петков от този гол. Знаете, уважаеми зрители, един от най-талантливите играчи в синьо. В последно време така и не успяваше да намери най-добрата своя версия в мачовете на Левски. Е това попадение със сигурност може би ще вдъхне огромна доза самочувствие и увереност в играта на Марин Петков. Решението на Николай Костов да го постави в ролята на ляв защитник от началото на днешния двубой със сигурност се увенчава с успех. Очакваме отговора на Локомотив София. Карлос Франс е фаулиран в близо до централната линия на терена. Сао Кардосо зад топката. Марин Петков се разписа и при успеха с 6-0 за Левски в първия сблъсък между двата отбора на стадион на Георги Аспарухов през този сезон,
повтаря добрата си игра от тогава и с своя втори гол в тази годишното първенство и втори в вратата на Локомотив София. Първия бе в мрежата на Абубакар Гаев, втория в вратата пазена от Александър Любенов, но очевидно Локомотив София се явява една от любимите жертви на Марин Петков. След 30 минути игра Левски вече с макар и много минимално преимущество при владението на топката. Последните 10 минути със сигурност много по-добри за Левски, въпреки че ударите към вратата са в полза на... Тоест ударите също вече са в полза на Левски. Така че след първоначалните, може би 15 минути, в които за футболистите в синьо бе трудно да се ориентират в обстановката. За нас пък бе доста сложно да определим точно схемата, в която Левски започва двубоя. Струва ми се все по-голяма увереност в одиграванията на играчите на Николай Костов. Резултата също е на лице. Петрис. Отново странично хвърляне за Левски. Асими Фадига с доста по-централна роля в днешния двубой. В срещата в Русе Фадига действаше по-скоро от ляво, задържаше по-често в ляво по атаката. Днес може би на доста по-удобната и стандартна за себе си позиция. Асими Фадига зад централния нападател Асен Митков пък направи така, че топката да напусне очертанията на терена, да даде време на своите съотборници да се прегрупират по терена. Отново Марин Петков в сблъсък с Ивайло Найденов. Дарлан Мендес опита технично да подаде на Марин Петков, не сполучи. И Ивайло Найденов, юношата на Левски, който говори преди днешния двубой, че няма кой знае какви сантименти към сините. Знаете, Ивайло Найденов прекара 5 сезона на Герена, записа 75 мача за Левски. Така и обаче не успя да се наложи като важен футболист в състава. Последваха периоди в Арда и Хебър, по-скоро преходни такива, за да успее Найденов да се почувства много по-уютно на стадиона в квартал Надежда и да се превърне в един от важните футболисти за Локомотив София. Междувременно още веднъж повторението на изключително техничния, много умело насочен удар от Марин Петков. Без кой знае каква сила, но тогава, когато удара е насочен в купа от бранители, тогава, когато той се движи по земя, за вратарите винаги е много сложно да успеят да реагират и да направят намеса при подобен тип изпълнения. Митков към Келиан Вандеркап. Двамата централни нападатели на Локомотив София опитва да притеснят изнасянето на топката на Левски през вратаря Пламен Андреев. Много спокойно сините успяха да излязат от пресата и сега да осигурят доста пространство пред Асен Митков в ляво по атаката. Решиха отново с няколко къси подавания да опитат да изтеглят своя съперник малко по-напред. Вандеркап, това подаване изглежда доста спорно. Ивайло Найденов се намеси само за да се озове топката право на крака на Хосе Кордова. Голмайстора за Левски с странично хвърляне.
бързо обаче топката бе загубена. Антони Иванов от дясно по атаката на Локомотив София действа отлично до тук и намира Валентин Николов с добро подаване. Валентин Николов си спира топката. Доста технично. Франса обаче се позабави. Бе добре блокиран от Дарлан. Бруно Франко срещу Патрик Габриел Галчев. Пробив над Бруно Франко и подаване. Намеса на Вандеркап. Първи пробив от Бруно Франко, иначе много активния ляв халфбек за Локомотив София. До тук много незабележим. Почти същото бихме могли да кажем и за Ивайло Найденов отдясно. Франса много хитро си спечели нарушение от доста удобна позиция, от която Красимир Милошев може да центрира опасно пред Пламен Андреев. Подаване на Милошев, което изглежда доста опасно. Намеса от Вандеркап и ъглов удар за Локомотив София, но именно подобно изпълнение очакваха футболистите на Данило Дончич. Топката, доставена от Милошев, изглеждаше доста остра и много опасна. Ключова намеса от Вандеркап. Сините обаче ще се нуждаят от подобна такава и сега, тъй като Антони Иванов центрира. Диме Димов с удар. Право в ръцете на Пламен Андреев, който моментално пробва да пренесе действията пред отсрещната врата. Трудности за Рикардиньо при нейното овладяване. Припомняме, че в срещата срещу Дунав Руселевски допусна попадение след ъглов удар и неумела намеса на Пламен Андреев. Именно в този момент младия вратар на Левски получава и подкрепа от трибуните, от феновете на сините. Дали няма да му се наложи да се намесва отново сега, тъй като Франса влиза в наказателното поле. Отново на пътя на топката капитана на Левски Кериан Вандеркап, а след това и Дарлан очевидно е играл с ръка. Струва ми се, че ставаме свидетели на пробуждане в червено-черните редици. Няколко доста по-остри атаки на домакините. Още една вероятно опасна стандартна ситуация. Този път до Красимир Милошев застава и Красимир Станоев, който пък разполага с много тежък изстрел от далечно разстояние. И струва ми се, няма да бъде никаква изненада, ако Станоев изпробва късмета си. Макар и от далечна дистанция, тежките атмосферни условия и заледения на места терен със сигурност могат да направят едно подобно изпълнение много неприятно за всеки един вратар. Стена от трима футболисти в синьо. Именно Красимир Станоев остана като единствен възможен изпълнител. Удар на Станоев право в синята стена. Продължава обаче акцията на Локомотив София. Центриране и удар на Валентин Николов. Отново претенции за игра с ръка. Знак от Радослав Гидженов, че всичко е било в рамките на правилата. А Рикардиньо печели нарушение за Левски и поне за известен период от време слага край на червено-черния устрем и всички от тези събития, които наблюдаваме в последните няколко минути, все около вратата на Пламен Андреев. Струва ми се абсолютно никакви основания за дуспа в тази ситуация. Диме Димов комбинира с Кардосо, който пък с дълго подаване търси Карлос Франса. Справиха се задружно сините бранители. Галчев бе на път да загуби топката. Патрик Габриел Галчев справи се в крайна сметка. Отново топката е в играч с номер 22. Този път няма нарушение. Митков на отлична позиция и с достатъчно агресия в своите действия, за да успее да отнеме топката. Още веднъж играта е спряна. Понакъсаха се действията в последните минути
Смея да твърдя, че първия половин час премина буквално на един дъх. Сега обаче няколко нарушения около двете наказателни полета и времето, което е необходимо на почти всички полеви играчи да вземат своите места, било то в защита или в атака, направи така, че да гледаме много малко футбол в последните минути. Сега обаче Марин Петков с шанс за центриране. Ето го и него. За пореден път претенции за игра с ръка и за пореден път, струва ми се, напълно неоснователни. Пламен Андреев не изчисти по най-добрия начин топката. Пламен Андреев очевидно, че е получил указания да не рискува в такива ситуации с спиране и овладяване на топката. Тогава, когато твой отбор има преднина в резултата, може би най-правилно е именно подобно отиграване. Ивайло Найденов отдясно за Локомотив София с подаване право в ръцете на Пламен Андреев. Без да се налага на младия вратар на Левски да се намесва до сега, с изключение на няколко такива пресечени центрирания. Не бихме казали, че и Александър Любенов е най-заетия човек на света в първите 40 минути. Все пак две много опасни атаки за Левски. Веднъж топката спря в напречната града, веднъж се озова в вратата на Любенов. Навлязахме в последните 5 минути на първото полувреме. 18-я кръг, както вече споменахме, предложи повече от любопитни резултати, след като стартира с 5 поредни домакински победи. В днешния ден вече видяхме 2 успеха за гостите. Какво ни е приготвил последният двубой, ще разберем до края на първото и, разбира се, през второто полувреме. Междувременно жълт картон за Келиан Ван дер Кап, след като капитана на Левски очевидно си е послужил с ръка при единоборството с Карлос Франса. Десният лакет на Ван дер Кап попадна в главата на Карлос Франса и още една отлична ситуация. И хайде, ако не е отлична, доста добра такава за Локомотив София, при която топката би могла да бъде центрирана в наказателното поле на Левски. До тук отбраната в синьо много стабилна. Топката е поставена на повече от 30 метра от вратата, но Димитър Митков застава зад нея и, струва ми се, дава знак на своите съотборници, че има намерение да изпробва и той своя късмет. Междувременно доста сериозни очевидно са проблемите за Карлос Франса, тъй като лекарския щаб на домакините трябваше да влезе на терен и да провери състоянието на един от най-силните футболисти на Локомотив София, не само през този сезон, и през миналия. Попаденията като цяло не са много за сметката на Карлос Франса, но влиянието върху играта на тима е много сериозно. Отбеляза Карлос Франса в изминалия двубой срещу Локомотив Пловдив, в последния шампионатен сблъсък на столичното Локо. Междувременно минималното добавено време ще бъде 2 минути. Митков с удар, който е точен, но по-скоро рутинна намеса на Пламен Андреев. Споменахме разстоянието, огромно такова. Можеше неумелата намеса на Чандъров в тази ситуация да направи живота на Пламен Андреев много тежък. Размина се с топта Чандъров и това спаси Левски. Сега обаче има ли какво да спаси сините? Да! Отговорът е положителен, тъй като Карлос Франса прави един от пропуските на сезона, струва ми се, уважаеми зрители, без въобще да преувеличавам грешката на Асен Митков. Можеше да струва прескъпо на Левски. Отлично бе отнета топката с едно докосване. Димитър Митков просто задължи Карлос Франса да намери празната врата зад
Пламен Андреев. Франса обаче не сполучи резултата. Продължава да бъде 1-0 за Левски, но подобни наивни подигравания. Да, става въпрос за много млад, много перспективен футболист, но струва ми се са част от играта на Левски през цялата есен и до голяма степен на подобни грешки се дължат поредица от лоши резултати за сините. Този път и късмета бе на страната на играчите на Николай Костов. Потвърждение за 120 секунди минимално добавено време, а тази атака на Локомотив София бива спряна поради засада в изключително ключов, много важен момент от двубоя като цяло. Идва този пропуск на Карлос Франса, тъй като много пъти сме си говорили, уважаеми зрители, всички от тези от вас, които са играли в футбол, също така много добре осъзнават какво означава да получиш попадение след като 45-те минути вече са изтекли, колко сериозно пък преимущество дава това на отбора, който успял да вкара тогава гол. Сериозна битка в средата на терена. В крайна сметка кой ще излезе победител? Топката излиза в тъч, който е в полза на Локомотив София. Бруно Франко. Кордова този път на пътя на топката. Отново Бруно Франко. И отново тръгва на пробив срещу Патрик Габриел Галчев. Този път Асен Митков идва и помага. Няма нарушение. Митков опита веднага да изостри събитията с подаване към Рикардиньо, който пък поизостана и застъпи Гонсало Кардосо. Жълтия картон е в ръката на Радослав Гидженов, а претенциите на голяма част от щаба на Локомотив София, че тук централният нападател на Левски заслужава и по-сериозно наказание. Повторението ще ни покаже, че по-скоро в моите очи жълтия картон е напълно достатъчен. Тук също претенции за нарушение от страна на Митков не бяха уважени. Очевидно все пак първото полувреме ще завърши с напрежение пред вратата на Пламен Андреев. Още веднъж повторение на ситуацията. Със сигурност имаше застъпване, но в никакъв случай няма как това да бъде нещо по-сериозно от жълт картон. Красимир Милошев зад топката. Страстите се поуспокоиха около резервната скамейка на домакините. Жълт картон е получил и Владимир Манолков, треньора на вратарите на Локомотив София. Центрирането отново е посрещнато от бранител в синьо. Дали ще има време и за опасна контратака на Левски? Марин Петков не се справи с задачата да комбинира с Рикардиньо. Въпреки това, именно младежкия национал в състава на Левски, Марин Петков, героя за сините след първите 45 минути. С неговото попадение Левски води с 1-0 в последния двубой от 18-я кръг на FBET Лига. Уважаеми зрители, изпратихме едно изключително любопитно първо полувреме. Обещанията са втората част да не отстъпва по нищо. Останете с нашето коментарно студио. Само след малко се завръщаме и за развръзката от стадион Локомотив. Топката срещна на плечната града. Другия бе отбелязан от Марин Петков, докато домакините от Локомотив София също имаха своята превъзходна ситуация в 45-та минута.
но удара на Карлос Франса не успя да намери опразнената от Пламен Андреев врата. Крайно любопитни втори 45 минути ни очакват. За тях няма промени в двата състава, затова набързо отново припомняме кои са изпълнителите на терена. За Локомотив София на вратата Александър Любенов, в отбрана Диме Димов, Красимир Станоев и Гонсало Кардосо. В ролята на десен и ляв халфбек Ивайло Найденов и Бруно Франко. В средата на терена Красимир Милошев и Антони Иванов. Малко пред тях Валентин Николов на върха на железничарската атака. Карлос Франса и Димитър Митков. Залевски на вратата Пламен Андреев, който сега трябва да се намеси и го прави по сигурен начин. Пред него в отбрана Жереми Петрис от дясно и Марин Петков от ляво, Келиан Ван дер Кап и Хосе Кордоба като двойка централни бранители. В средата на терена действат Дарлан Мендес, Асен Митков и Асен Чандъров. Отдясно Патрик Габриел Галчев. Отляво Асими Фадига, въпреки че в някои етапи от първото по време Фадига и Чандъров разменяха своите позиции. И на върха на атаката Рикардино. Изобщо много хибриден модел на тактическа постановка от Николай Костов. В определени мигове от първото полувреме виждахме Патрик Габриел Галчев в ролята на пети човек, когато Левски се защитава. В други моменти Асен Чандъров също помагаше на Марин Петков отляво. Разбира се, не това е най-важното. Най-важното към момента в двубоя е, че Левски има преднина. Левски има и добър шанс за опасност в началото на втората част. Марин Петков и Патрик Габриел Галчев за топката. Подаване от Марин Петков. Топката е отклонена от Кордоба. Келиан Ван дер Кап обаче не успя да достигне до подаването на своя колега в центъра на отбраната. Вече много хитър начин, по който сините решиха да разиграят това статично положение. Много голямо, много сериозно време по време на тренировките на Левски Николай Костов отделя именно на заучените положения, както на корнери, така и на подобни свободни удари в противниковото поле. Не бихме могли да кажем, че Левски се справя кой знае колко добре в тези компоненти, но все пак в последно време сините реализираха попадения чрез своите бранители след стандартни ситуации. Цунами отбеляза с глава Кристиян Димитров срещу Берое също. Цунами срещу Ботев Пловдив, разбира се, но първа, струва ми се, в този компонент от футболната игра все още доста сериозно поле на развитие пред Левски. Атака за Локомотив София. Отляво споменахме, че двата фланга на домакините не изглеждат кой знае колко активни в предни позиции, а и Ивайло Найденов и Бруно Франко разполагат с добра скорост и не лошо центриране. Именно втория споменат спечели ъгов удар за своя отбор, а капитана на Локомотив София Красимир Милошев отново се нагърва с задачата да подаде в наказателното поле. Греда, страхотно меле пред Пламен Андреев. Тук огромен късмет и за Левски, след като същата греда спаси Локомотив София през първото по време. Сега се оказва и най-верен приятел на Пламен Андреев. Не успях да видя дали футболист на Локомотив София подигра топката на близката греда или напротив точно така Владимир Валентин Николов с пета. След това Франса пропусна топката. Огромен късмет за Левски. Пламен Андреев в крайна сметка се намеси със своята дясна ръка, успя да докосне топката, за да промени нейната траектория, така че ситуация, която трябва да заслужи поздрави към Пламен Андреев. Инстинктивно в сетния възможен миг Андреев реагира и спасява своята врата, поне към момента, но
Локомотив София не е от отборите, които ще се откажат, които ще спрат да търсят своето до края на срещата, макар развоят до тук да не е благоприятен за домакините. Състава е изграден от достатъчно опитни футболисти, които да продължават да се опитват и да продължават да вярват, че различен изход на днешната среща е напълно възможен. Рикардиньо за Левски. Много силно е това подаване към Асими Фадига. Скоростта със сигурност не е най-силното качество в играта на Асими Фадига. Без проблеми за Красимир Станоев. Още веднъж повторението на ситуацията, в която и Николов и Франса действаха едновременно, много технично и много съобразително. И наглед не толкова опасното центриране на Милошев можеше да се окаже голово такова. Бруно Франко. Началните минути на второто полувреме. Левски отново сякаш доброволно дава инициативата на Локомотив София и добре прибрани в своята половина играчите на Николай Костов вероятно очакват следващия момент, в който ще им се отдаде възможност да направят опасна контратака. По традиция Рикардиньо се намира някъде около зоната зад или около централните бранители на Локомотив София, дебнейки подаване от свой съотборник. Сен Митков остана да лежи на тревата. Много бързо се изправи младия футболист на Левски. Сигурност в хода на срещата, освен на волята и характера, за които говорихме в началото на двубоя, физическата подготовка ще се окаже много важна за това на тежкия терен в квартал Надежда. Кой от двата отбора, чии футболисти ще имат повече останали сили, когато матча приближи своя край. Рикардиньо действа не особено умело и пропиля добрите шансове за опасна контратака в синьо. След това Асен Чантъров пък поправя по най-добрия начин неговата грешка. Галчев опита с ниско подаване да намери включилия се Жереми Петрис. Цялостното представяне на Локомотив до тук през сезона споменахме, че не е много добро. Съвсем логично, доста колебливи да са и резултатите тук на този стадион. Припомняме, че през изминалата кампания и Левски, и Лудогорец загубиха на стадион Локомотив. ЦСКА пък завърши наравно. Локомотив Пловдив също успя да спечели едва точка срещу Локомотив София. През настоящата кампания обаче Локомотив София не се справя по толкова убедителен начин, тъй като в 8 двубоя тимът е завоювал едва 8 точки след 2 победи, 2 равенства и цели 4 поражения. Все пак в последните 2 домакински двубоя бяха регистрирани 2 равенства срещу един от лидерите Черно море и друг от силните отбори ЦСКА 1948. Имат ли сили столичните железничари да препънат още един от кандидатите за топ 6? Разбираме в финалните около 35 минути редовно игрово време. Атака за домакините. Ивайло Найденов с центриране. Вандер Кап се намесва, след това удар
на Красимир Милошев. Отново без особени проблеми за Пламен Андреев. Тези изпълнения от далечно разстояние, поне до тук, се озовават в обсега на Пламен Андреев. И младия вратар на Левски се справя без особени проблеми. Не много по-различно спрямо представянето на Локомотив като домакини и представянето на Левски като гост до тук в първенството. Девет точки в 8 мача за сините, 2 победи, 3 равенства и 3 загуби далеч от стадион Георги Аспарухов. Още едно поредно доказателство за огромната важност и значение на днешната среща. Вандеркап за пореден път в сблъсък с Димитър Митков. Галчев. Технични действия от Патрик Габриел. Галчев до тук се справя отлично. Какво ще бъде продължението? Позабави се Патрик Габриел. Галчев имаше по-добри опции пред себе си. Все пак Митков отново се пребори. Страшно много енергия и коефициент на полезно действие от Асен Митков в фаза защита, тогава когато топката трябва да бъде отнета. Ето обаче веднага станахме свидетели на проблема в играта на десетката на Левски. Такива наивни грешки, прекомерно задържане на топката в дадени моменти и грешни подавания на близка дистанция. Много по-полезен, поне в минутите до тук, Асен Митков, тогава когато Левски трябва да бъде агресивен и да пресира изнасянето на топката на съперника. Петрис действа стабилно в отбрана, печели и нарушение Жереми Петрис. Знаете, уважаеми зрители, колко дълго време продължава истинската сага с новите договори и все още не е подписването на такива от Жереми Петрис и Андриан Краев. Все по-често виждаме Андриан Краев като резервен състезател в последните двубои на Левски. Поне към момента Петрис запазва титулярната си позиция, но във всеки случай ръководството на Левски ще трябва в най-скоро време да вземе финалното решение. Само преди малко Уелтън Фелип бе изпратен от Николай Костов да загрява. Това веднага ентусиазира сините фенове. Трудно ми е да повярвам, че в подобни условия при отрицателна температура Николай Костов ще реши да рискува с завръщане на Уелтън. Все пак, разбира се, няма как да знаем какво е състоянието на бразилеца и дали пък не е достатъчно добро, за да поиграе в днешната среща. Дарван силно изритва топката в предни позиция. Рикардиньо достатъчно настъпателен, за да принуди Красимир Станоев да я изчисти в странично хвърляне. Марин Петков. Опит за технични действия от Марин Петков. Топката обаче напусна очертанията на терена. Хосе Кордова отново бе достатъчно стабилен, за да я изчисти. Андриан Краев очевидно ще бъде първото решение от Николай Костов. Получава указания капитана на Левски или един от многото капитани на Левски. Може би това е по-правилният начин, по който трябва да се изразим. И съвсем след малко ще се появи на терена. До тогава отново Локомотив с владение на топката. Със сигурност през втората част владението е в полза на домакините. Кардосо. Опит да комбинира с Антони Иванов. Много дълго обаче се оказа подаването.
Отново добър синхрон в синята отбрана и отново никакви проблеми за Пламен Андреев с улавянето на топката. Красимир Милошев. Франса. Опита да намери Димитър Митков. Кордоба обаче действа разконцентрирано. Още един от тези епизоди, за които говорихме през първото по време, за които стана въпроси в студиото по време на почивката между двете полувремена. Липса на концентрация, миг невнимание, който в случая води до ъглов удар. Подаване в наказателното поле. Пламен Андреев излиза и без никакви проблеми улавя топката, но връщайки се отново към двубоя срещу Дунав Русе, тогава Келиан Ван дер Кап подходи несериозно при едно наглед безобидно центриране, опита да си спре топката с външната част на крака. Тя излезе в ъглов след ъгловия удар. И разбира се, грешката на Пламен Андреев. Левски допусна тогава попадението. Марин Петков с пробив, нарушение срещу Марин Петков. Ивайло Найденов, струва ми се, ще стане третия полеви играч в днешния двубой, който вижда жълтия цвят на картона. Припомняме, че през първото полувреме Келиан Ван дер Кап и Рикардиньо получиха жълти картони. Треньора на вратарите на Локомотив София Владимир Манолков също бе предупреден. Сега пък и Ивайло Найденов, след като спря пробива на Марин Петков. Ето тук може би застъпи доста болезнено Ивайло Найденов своя съперник. Със сигурност без никаква доза умисъл, но проблеми за голмайстора на Левски. Изправя се Марин Петков, а Адриан Краев ще се появи на терена. Кой ще бъде заменения футболист? Асен Чандъров получи указания от Николай Костов само преди секунди, така че поне според мен няма как той да бъде човека, който ще напусне. Асен Митков е решението на Николай Костов. Доста усилия за Асен Митков. 63 минути на терена. А Адриан Краев се появява на мястото на младия и много перспективен полузащитник в състава на Левски, за да даде повече физическа сила, повече устойчивост в средата на терена за Левски. Точно 20 нарушения от началото на двубоя. Патрик Габриел Галчев за топката. Дали отново ще видим нещо заучено, нещо по-нестандартно от това статично положение, или напротив остро прострелно центриране, търсещо далечната греда на вратата на Любенов. По-скоро последното, малко по-напред от позицията, на която се бе озовал Хосе Кордоба, дойде подаването на Патрик Габриел Галчев, но и при тази ситуация стана много ясно какво точно искаха да направят футболистите в синьо. Междувременно нарушение срещу Марин Петков отново. Голмайстора на Левски се озова на тревата, този път обаче без особени проблеми за младия Марин Петков. Франса за Локомотив. Марин Петков срещу него. Много внимава да не извърши нарушение Марин Петков и се справи по доста добър начин в тази ситуация. Дарман след това с лошо подаване. Иначе, уважаеми зрители, споменахме, че първият двубой между двата отбора бе спечелен от Левски с 6-0. Интересен факт, който
можем да отделим от тогава, е, че единствено Марин Петков от петимата голмайстори в онзи двубой стартира днешната среща за Левски. Илян Стефанов вкара едно попадение, днес обаче е наказан заради червения си картон. Роналдо вкара едно попадение, днес обаче е контузен. Джемили с 2 гола в онзи двубой днес също не е на разположение. След появата на Андриан Краев и петия голмайстор за Левски от първия двубой. Вече можем да го видим в игровите действия в днешната среща. Петрис добре към Асен Чандъров. Чандъров връща малко по-назад към Келиан Ван дер Кап. Отново играчите в синьо решиха да не атакуват кой знае колко масирано, а по-скоро спокойно да върнат топката във владение на централните бранители през вратаря Пламен Андреев, да бъде организирана постепенна многоходова атака. Тя обаче приключи и Красимир Милошев комбинира с Красимир Станоев. Всички полеви играчи в момента в половината на Левски. Бруно Франко. Диме Димов също бива включен в акцията на своя тим. Ивайло Найденов отдясно. С подаване в наказателното поле. Кордоба добре се намесва. Асими Фадига действа много технично. Тук обаче попрекали с своята индивидуална игра и загуби топката, макар че остава да лежи на тревата. Домакините по никакъв начин не са задължени да спрат своята атака. Много отбраната на Левски се справи. Асен Чандъров с пробив. Страшно много пространство, което е преодоляно от Чандъров. Рикардиньо. Петрис. Много малко негови съотборници подкрепиха това синьо нападение и Краев, и Дарлан, и Марин Петков останаха много далеч от Чандъров и Рикардиньо. Асими Фадига. Марин Петков ще достигне до подаването. Добре затворен, обаче изтласкан. Фадига към Краев. Петрис. Патрик Габриел Галчев. Андриан Краев вече в наказателното поле. Дали няма да шутира Галчев? Ето го. И удара. Тук играта е спряна, тъй като Антони Иванов, струва ми се ли не, това е Красимир Милошев, бе ударен от Андриан Краев или пострада при съприкосновение между двамата, може би така е по-правилно да кажем. Отново повторението, което вероятно трябва да ни покаже, че Милошев се удари в рамото на Краев. Всичко преминава без особени последици. Отново топката е в краката на Пламен Андреев, който търси със силен пас в предни позиции Асен Чандъров и трябва да кажем, че го намира по добър начин. Опитват в последните няколко минути сините да задържат поредна грешка, обаче този път на Чандъров отново. Локомотив София не успява да се възползва. Карлос Франса достигна до безумното подаване на Асен Чандъров към Пламен Андреев. Отново се опитват сами да вкарат вълка в кошарата сините футболисти. Тогава, когато изглежда, че играчите на Николай Костов владеят много спокойно топката, идва момент, в който те са способни да допуснат много нелепа грешка. Сега пък атакуват опасно. Краев с шанс, 2-0 за Левски. Буквално секунди след като Локомотив София имаше възможност да изравни резултата, Андриан Краев нанася много сериозен удар по амбициите на домакините. Левски води с 2-0, минутата е 70-та. Ето как в средата на първата част и в средата на второто полувреме
Левски успява да организира опасна атака, която също така успява да финализира по най-добрия начин. Тук подаването на Патрик Габриел Галчев бе изчистено. След това обаче Андриан Краев първи до топката, без да му бъде оказана кой знае каква съпротива от футболисти в червено и черно. След лек рикошет топката стана абсолютно невъзможна за Александър Любенов. 2-0 за Левски. Андриан Краев, след като Марин Петков дублира попадението си от първия двубой срещу Локомотив София, същото прави и Андриан Краев. Аванса на сините изглежда много сериозен и от тук насетне Локомотив София трябва да положи неимоверни усилия, ако иска да спечели нещо от срещата. Данил Дончич моментално ще реагира с две смени. Калоян Кръстев и Стив Трауре ще се появят вероятно при следващото прекъсване на играта, за да усилят атакуващата мощ на Локомотив София. Трябва да признаем, че към момента сякаш домакините, въпреки огромното си желание и настроение за битка, направиха доста малко в предни позиции. Да, имаха добри шансове и чрез Франса, и при удара в гредата, но все пак всички тези ситуации не бяха след опасни, след добре изградени акция, по-скоро след грешки в отбраната на Левски. Антони Иванов е един от двамата напускащи, Ивайло Найденов е другия. Калоян Кръстев и Стив Трауре. Страшно офанзивна формация за Данило Дончич до края на срещата. Вероятно Стив Трауре ще вземе позиция от дясно. Това след малко, след като видим поредната изключително стабилна намеса на Пламен Андреев в днешната среща. Вероятно Стив Трауре ще заеме позиция от дясно, по-скоро на мястото на Ивайло Найденов. Карлос Франса пък ще действа може би зад Калоян Кръстев и Димитър Митков. Двама високи, изключително снажни нападатели за финалните 20 на минути на днешната среща за Локомотив София. Може ли това да се окаже решаващо и да направи така, че защитата на Левски отново да се пропука? Стив Трауре успя да играе с топката. Тя обаче бе напуснала вече очертанията на терена. Марин Петков със страничното хвърляне за Левски. Ударите в полза на Локомотив София, точните такива също. Най-важното нещо в футболната игра обаче в полза на Левски. Жереми Петри с пореден добър пробив. Силен матч и за Петрис. Рикардиньо с изстрел, който е блокиран. Ъгов удар за Левски. Поредно оживление сред сините фенове. Отново момент, в който футболистите на Николай Костов за секунди успяват да пренесат действията в предни позиции, да създадат опасност пред Александър Любенов. Жереми Петрис, струва ми се, е един от най-добрите за Левски в днешния двубой. Подаване в наказателното поле. Топката е продължена. Рикардиньо с неуспешен опит да оцели топката. Фадига.
Галчев към Марин Петков. Марин Петков срещу него, Валентин Николов. Отново Галчев. Даруан. Подаване на Даруан. Добро бетоно. Имаше и отлична намеса на Красимир Станоев. Отново грешка за Локомотив София. Такава и на Жереми Петрис в последствие. Франса и Даруан. Скоростта е със сигурност в 11-ката на Локомотив София, който влиза в наказателното поле и комбинира с Димитър Митков 2-1. Интригата се връща с пълна сила. Отличната скорост на Карлос Франса и поглед върху играта този път се оказаха решаващи. Димитър Митков без да губи време взима топката и ще я занесе до централната линия и точката за изпълнение на начален удар. Финалните 15 минути на днешния двубой ще бъдат повече от интригуващи. Подаването на Франса бе точно толкова силно и точно там, където Димитър Митков просто нямаше право да сбърка. Странно защо обаче Даруан бе оставен да се надбягва с Карлос Франса. Споменах, че Жереми Петрис изигра един от добрите си мачове според мен за Левски. Именно грешка обаче на Петрис доведе до началото, до зародиша на контратаката на Локомотив София. Наистина няма как да съжаляваме. Очакван бе двубоя с огромен интерес и струва ми се до момента напълно оправдава всички тези очаквания. Виждаме повторение малко по-късно след грешката на Петрис. Никакъв шанс за Даруан Мендес да настигне Карлос Франса. След това и Келиан Вандеркап и Хосе Кордова оставиха Димитър Митков непокрит. Разбира се, появата на терена и на Калоян Кръстев направи така, че бранителите в синьо да бъдат много по-ангажирани. Фадига. Отново Фадига. Технични действия от него. Продължава синята атака. Марин Петков с центрирането. Краев сваля топката с глава. Александър Любенов обаче достига пръв до нея. Франса. Неточно подаване този път от Карлос Франса. Все още Андриан Краев е единствената смяна, до която прибегна Николай Костов. Стана въпрос, че Цунами и Уелтън са на резервната скамейка. Е много трудно да повярваме, че ще се появят в игра. Останалите футболисти там са Виктор Любенов, Преслав Бачев и Кристиян Йовов. Трима голобради юноши. Данил Дончич пък направи ключова двойна промяна, която към момента дава резултат. Даруан срещу Трауре намира Рикардиньо. Даруан Мендес. Рикардиньо опитва да спечели нарушение. Продължава да се бори и с бранителите в червено-черно, и с топката. Рикардиньо. Възможност за контратака на домакините. Добра намеса на Асен Чандъров. Даруан с много лошо подаване. Позачестиха грешките и в полузащитниците на Левски. Играта е спряна от Радослав Гидженов за нарушение срещу Даруан Мендес, струва ми се. Току-що и 80-та минута на днешната среща изтече. Левски води с 2-1. Попадение на Марин Петков и Андриан Краев за сините. И гол на Димитър Митков за Локомотив София.
Ще прекъсне ли Левски серията си от 4 шампионатни двубоя без победа? Ще успее ли пък от своя страна Локомотив да препъне още един много сериозен отбор в България на своя стадион? Припомняме, че домакинският двубой на Локомотив София срещу Левски през изминалата кампания бе изключителен и завърши 3-2. Тогава 2 гола вкара Красимир Милошев. За Локомотив София, за Левски пък се разписа Георги Миланов с удар от пряк свободен удар. Георги Миланов обаче отдавна не е част от състава на сините. Патрик Габриел Галчев също вкара в онзи матч. Днес обаче никакви шансове за Галчев. Вместо това шанс за Локомотив София. Траоре с центриране. Много важна намеса на Хосе Кордоба. След това Рикардиньо и Диме Димов отново в тежък сблъсък помежду си. Вандеркап не се разбра с Пламен Андреев. След това нарушение срещу Марин Петков, а Уелтън Фелипе все пак ще се появи на терена. 10 минути вероятно за Уелтън в днешния двубой. Точно преди месец и 5 дни Уелтън се контузи при домакинската победа срещу Черно море. За Левски от тогава в първенството сините успяха да вкарат 2 гола, да спечелят 2 точки от 4 двубоя, но като цяло играта на Левски в предни позиции не бе същата без Уелтън. Така че всеки един фен на сините очаква с огромно нетърпение завръщането на бразилското ляво крило с номер 17 в игра. Диого Тейшера заменя Валентин Никол в състава на Локомотив София. Трета промяна за Данило Дончич. Диого Тейшера ще заеме позицията на Валентин Николов в средата на терена. Уелтън вероятно ще се появи при следващото спиране на играта. Пламен Андреев получава сигнал от Радослав Гидженов, че по-бързо трябва да поднови игровите действия. Не се справи по най-добрия начин Пламен Андреев. Милошев към Гонсало Кардосо. Бруно Франко. Франса, много по-свободна роля и за Карлос Франса в последните минути. Това подаване, първото отиграване на Диого Тейшера, разбира се, е доста неточно. Асими Фадига е замененият футболист. Уелтън се появява на терена. Чувате вероятно овациите и възгласите на феновете на Левски. Отново страничното хвърляне ще бъде в полза на сините. Какво предстои за двата отбора до края на календарната година? Точно 2 двубоя за Локомотив София. На 3 декември гостуване в Благоевград на Пирин и на 9 декември домакинство на Арда, тук на този стадион. Двубоите пред Левски са 3 на брой. На 2 декември домакинство на стадион Георги Аспарухов на Локомотив Пловдив. Пореден изключително сериозен тест за играчите на Николай Костов. След това двубой от осмина финалите за купата в Пазарджик срещу Хебър, за да бъде изпратена 2023 година във Враца при визита на Ботев.
Рикардиньо. Спокойно задържа топката, изчака свои съотборници да се придвижат. Подаването обаче не бе точно. Иначе именно към Уелтън бе то. Димитър Митков. Това подаване изглежда добро и Карлос Франсе го достига. Подаване в наказателното поле. Ключова намеса от Хосе Кордова. Тук бе ли минала топката под краката на панамския централен бранител, наистина можеше да стане страшно за Пламен Андреев. След това Кордова първоначално загуби топката, достатъчно настоятелен обаче да се пребори отново за нея и да даде шанс на Пламен Андреев да поспечели някоя друга секунда. В финалните минути на двубоя, разбира се, тези футболни хитрини също няма как да не бъдат приложени от отбора, който има минимален аванс. Галчев претендира за нарушение, няма такова. Тейшера. Последни мигове в днешната среща, в които Локомотив може да продължи да търси изравнително попадение. Милошев се спазва вдясно. Карлос Франса е страшно бърз и успява да достигне до подаването. Връща малко по-назад към Диме Димов. Много Красимир Милошев. И пак към северно-македонския централен бранител Стив Трауре. Хитро се опита Тейшера да пропусне топката, само че Карлос Франса не го разбра и струва ми се изглежда много изморен в финалните мигове на днешната среща. Карлос Франса. Все пак отлична асистенция за него, но и много сериозен пропуск през първото полувреме. Пропуск, който тежи още по-силно в края на двубоя. Галчев технично към Рикардиньо. Рикардиньо отново нямаше шансове да достигне до топката, но със самото си присъствие принуждава в доста от моментите в днешния двубой бранителите на Локомотив София да изчистят топката в извън игра. Дарлан. Галчев срещу Бруно Франко. Подкрепа за Бруно Франко, дошла от Диого Тейшера. Топката е отнета. Петрис се бори с Димитър Митков. Физическото преимущество е на страната на централния нападател на домакините. Рикардиньо помогна с отнемането на топката. Дарлан обаче сгреши с подаването и добри предпоставки за опасна домакинска акция. Стив Трауре отдясно продължава да владее. Стив Трауре и центрира в наказателното поле. Удар. Топката е в ръцете на Пламен Андреев. Димитър Митков се ядосва. Много трудна ситуация, от която бе принуден да стреля Димитър Митков. Намеса и от Келиан Вандеркап, която максимално затрудни голмайстора на домакините. Локомотив не се е отказал, Локомотив продължава да вярва. Ние пък очакваме минималното добавено време, то е точно 3 минути. Още 180 секунди, в които домакините ще опитват да стигнат до опасност, а гостите пък ще
трябва да държат игровите действия максимално далече от вратата на Пламен Андреев. Преслав Бачев ще се появи след малко в игра за Левски. Пламен Андреев междувременно отново трябва да изрита топката максимално далече от своята врата. Все по-тежък става терена. Няма как да не зачестят и грешките. Краев пробва да намери Уелтън. Все още топката не успява да достигне до Уелтън Фелипе, въпреки няколкото опита от негови съотборници да го включат в игровите действия на терена. Краев. Това подаване изглежда добро и Уелтън ще успее да го достигне. Влиза характерно за себе си към наказателното поле. Уелтън опита да комбинира с Рикардиньо. Топката обаче е загубена. Вероятно един от последните опити за акция на Локомотив София. До тук изглежда се развива добре. Стив Трауре срещу Дарлан. Има ли нарушение на Дарлан? Точно такова е отсъждането на Радослав Гидженов. Дуспа за Локомотив София в 92-та минута на днешния двубой. Струва ми се, уважаеми зрители, ще се съгласите, драмата съпътства мачовете на Левски през цялата футболна есен. До тук обаче сините винаги бяха щастливи в финалните мигове на срещата, тъй като отбелязаха редица победни попадения именно тогава. Сега обаче тази намеса на Дарлан Мендес дава достатъчно основание на Радослав Гидженов да отсъди 11 метров наказателен удар и струва ми се няма по какъв начин той да бъде отменен, така че Пламен Андреев ще застане в рамката на вратата, а Димитър Митков пък зад топката в опит да вкара своя втори гол в днешния двубой и в опит да донесе равенство на Локомотив София, което пък ще бъде и първо в целия 18-ти кръг. Патрик Габриел Галчев междувременно е заменен от Преслав Бачев. Тази смяна така или иначе бе подготвена, но тя, струва ми се, целеше забавяне на времето по-скоро, отколкото някакви генерални промени в играта на сините. Все пак Преслав Бачев на терена. Продължават разискванията около дуспата. В този момент тя е потвърдена. Димитър Митков продължава да държи топката по себе си. Отново Дарлан Мендес бе принуден да се надиграва, да се защитава срещу много по-скоростен футболист от себе си. Отново бе надигран Дарлан. Тук обаче не съм сигурен, че цялата вина трябва да бъде хвърлена върху него, тъй като в нито един от двата случая той не получи достатъчно подкрепа от своите съотборници. Всичко това вече е в миналото, настоящето и бъдещето са много по-важни, а те са в краката на Димитър Митков и в ръцете на Пламен Андреев. Има ли как днешната среща да ни донесе още повече драма? Митков срещу Андреев. Удар на Димитър Митков, 2-2. Локомотив София ще спечели една точка от днешната среща. А Левски за пореден път, след като има аванс, не успява да затвори двубоя по най-добрия начин, въпреки че в 70-та минута изглеждаше така, сякаш няма сила, която да отнеме трите точки от играчите на Николай Костов. След 93 минути вече
Двата гола пасив от домакините са наваксани. Димитър Митков с 2 попадения. Със сигурност Николай Костов ще бъде крайно разочарован. Серията на Левски от поредни неуспешни двубои в първенството се увеличава на 5, докато Локомотив София ни показва за пореден път, че е един изключително корав отбор, който освен на своите футболни достоинства има и солидно количество морално-волеви такива. Вероятно добавеното време, и всъщност това нещо вече е факт, ще бъде доста сериозно удължено. Единствено Радослав Гидженов знае точно кога ще приключи срещата. Вече 7-ма минута над 90-те се играе на стадион Локомотив Левски, вероятно с последен шанс да достигне до нещо по-интересно. Хосе Кордоба праща топката право в ръцете на Александър Любенов, за когото не представляваше абсолютно никакъв проблем да я улови и сега без да бърза да комбинира с Диме Димов. Ето го и последния съдийски сигнал, уважаеми зрители. 18-тия кръг ни донесе много любопитни резултати. Струва ми се, най-интересният двубой бе последния на стадион Локомотив. Домакините и Левски завършиха при резултат 2-2, след като сините имаха комфортен аванс от 2 попадения, дошли след головете на Марин Петков и Андриан Краев. То Димитър Митков взе последната дума за себе си, успя да реализира едно попадение в добавеното от съдията Радослав Гидженов време, реализира и дуспа, за да фиксира крайния резултат. Локомотив София Левски 2-2. За мен бе удоволствие да коментирам срещата. Разделяме се от стадион Локомотив, уважаеми зрители. Останете с нашето коментарно студио и всички любопитни отзиви, които колегата Ясен Деянов ще успее да събере за вас само след минути.